Какво става, хора? Аз съм Найси. Тук с мен е Байпеш българина. Здравей, хора, аз съм Байпеш българина и има вече приложение, което ни смени лицата. Аз съм с лицето на NXHD, т.е. моята. Но ние може да сменяме и други лица. Сега ще видите. Може ли да си сменим лицата? Можете. Първото! Извинявайте, хора. Ти си. Аз ли съм? Добре. Виждаме, аз съм снежен човек, хора. Не, вече не си. Сега съм страшилище, плашилище. Да ти кажа, на мен повече ми отива. Да, но те всичко женско ти отиват. Верно. Аре, старец. Сипнахме истина. Сега ще видите. Старец! Мали хора. Те с бръчки направо ме побъркват. Освен около устата и всичко друго нямаш. Аме! Кога старях така? Вижте го. Куче. Нов вид мода! Що нямаш косми? Мръднила е по-мяр. Аз съм по-голям. Няма що. И сега за всички любители на котка. Аз съм котка. Не в буквалния смисъл, че съм котка. Просто в клипчето съм котка. Мяу! Ето сме наистина да е котка. Сега ще имаме голями очи, хора. Голями очички за всички. Вижте ме, хора, вижте невероятните очи. Бегай, бе, Анстан. Аз съм извънземно. Той може да участва в много Давид стига. На E.T. Новия филм е, хора. Сори. Вау. Мали, мръднила е. Какви плачи, какво ста? Сандра, махни се от тук, днес нямаме клипса. Вижте ме. Ало. Невероятното извънземно. Сякаш си Сандра, махни се от тук, снимаме клип. Хора, съжалявам за това, но сме с наши от класа и за това. Чакай да Гери, ей! Де Сандра, стига де! Мърни на там, бе. Защо? Това е многото. Това ми отива. Добре, сега се разчакай да ме видят и мен. Вижте ми очите. Вижте ми устата. По-точно вижте ми устите. Ами, вижте новите очички. Брат. Мона Лиза, хора, Мона Лиза. Животът да си Леонардо да картина. Винчи ме нарисува. Леонардо Животът е труден като си картина. Бенджамин Франклин. Какво става, хора? Таз Америка. Невероятно е. Представете си, ако имаш... Браво на Барак Обама. Браво на Доналд Тръмп. Ако има... Представете си, ако наистина имаш... Максо, тук аз съм Бенджамин Франклин. Ще екзекутирам всички кашани. Гледай си работата, момче. Здравейте. Аз съм Джордж Вашингтон. Аз живея в Белия дом. Джордж Вашингтон. Белия дом, защото вече съм умрел, хора. Да ви кажа, много съм дебел. С Богом. Няма да ме видите. Вижте ме колко съм красива, виж ми косата, хора, вижте ми я. Направо Невероятно много красива. секси. На мен ми отива повече, отколкото на теб. Да, На него всичко женско му отива. Вижте ми косата, вижте ми скулите. С Богом. Добре, давайте ми там. О, вижте го. Сашето. Коста хора, аз съм килер клоун. Искаш ли близалка? Не. Даваме близалки. Вижте ме, хора, аз съм снежен човек, направо замръзвам от студ. Нещо, господине. Аз съм Снежко, Белоснежко. Имам, вижте колко хубава шапчета е. И това... Ще си разменим лицата. Хора, ако ви е харесал този клип, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала ми, по-скоро. Мерси на тези, които са абонирали. Победихме Newt HD, хора.
Пишете в коментарите, ако искате още такива видеа. Довиждане, хора!